Здравейте! Днес ще приготвя ароматен сос от печени чушки в Thermomix 7. Предварително загрята форма се изпичат чушките, след като изстинат се обелват. В Thermomix добавяме една глава лук, 2 скилитки чесън, след което затваряме каната и Thermomix нарязва всичко за 3 секунди. След което изпускаме с шпатулата всичко на дъното. Добавяме 20 мл олио, обелените чушки. В чушките се добавят домати, буркани и консерва 700 мл. Прави се с оригано, черен пипер, чудрица, една чайна ложичка сол, една чайна ложичка захар, след което отваряме каната и се загрява на 15 минути. Ароматният сос от печени чушки е готов.